Чичо! Да, гладна бе! Гладна бе, чорбаджи бе! Гладна бе, ти! Идемо, всите ти дадеме гладна! Тая много месарка бе, чорбаджи! Рапуста! Е, чорбаджи, ако те е страх, лизни си на ръката, брат! А, така, чорбаджи! Ще ти дадеме лек от нея, лови лек, братко! Лек лови от нея! Вирна пуста! Ире, Марикънчо! Е, чорбаджи! Да, фане по една ръка, бе, братко, за много години! Жив и здрав да си, бе! Жив и здрав да си, бе! А, така! Е, милата Дуня, гледаш, че народ се е събрало тук. За много години. Добре дошли, за много години. За много години. За много години, бабо! За много години. Ние се задължаме, ти се така не посрещаш. Братко, не бегаме, братко. Не бегай, ела тук, се пазариме ни с тебе, братко. От кога викаш, ела за лопенце, фази тая мечка, голема, гледа, братко, ако тая страх, лижни си на ръката, братко. Да, за много години. Мирна пуста! Ако се отметне, късмет, братко. Късмет на манчета, който ли се вяза. Ира пуста! Чорбаджи, оротът ти струва 5500 лева. Какво расте инфлацията на долара, така и я раста, брат. Много съм скъп и аз. Що да правя? Гледай, куртулизахте, братко, от това къде даваше овците, козите тук. Ира пуста! Да, каже ми, отделно, чорбаджи, си е джуджуко, барзуко, месчинката. Убаво, слушай. Ако не чуеш, шо, убаво се обърни така. Убаво, слушай така и мене. Не мой на нам те, брат. Мирна пуста, да, кажем ни на то, чорбаджи, нищо знаме. Мирна пуста. Ой, море темна е, мъгла паданала. Стоя града голема и стоя пире планина. Мирна пуста. Ири Кънчо! А убаво играе, чорбаджи, убаво играме и убаво издавеше, еле? Убаво издавеше! Дави, чорбаджико, дави, ама сад, ще си платиш и ти, понеже се куртулисавам и тебе от тъма страхо. А така, ира пуста, чорбаджи, ряка знаеш, ако трябваш от нещо, може да те нагази, чорбаджи, легни да виждаш. Ти спрямо от кръст. Ами я па баба та, легне от нея да нагази. Ира пуста! Ири Кънчо! Айде да плащай да не я мора, тази! Де, чорбаджи, да видим и ракът на Асилу! Яде чудукка! Яде всичко, чорбаджи! Всичко яде! Ири пуста! Гледа, чорбаджи, да шо вдава! Да, елея месарка, чорбаджи, всичко знае! Всичко знае, чорбаджи! Така ти е! Ира пуста! Де да видим, чорбаджи, така! До орцета си пати, що ти наприеме тук, ама страфо! На мечката ни е месарка! На мечката нас знае. Гледа, чорбаджи, всичко знае, чорбаджи. Възпитано, джере, възпитано. Всичко знае. Айде, всичко знае. Гърна, мари, пусто. Я тук гледа, чорбаджика ти, она си пати, що ти е куртулисала от давението. А така, мирна, пусто. Гърна, мари, Кънчо.